Добър ден. Представител съм на православен сайт Пастир.bg. Да ви запитам каква е причината, поради която посетихте Светата обител? Добър ден! Казвам се Маргарита Йорданова. Посещавам този празник и тая обител още от дете, водена от вяра. Обичам този празник. Аз съм миничката, по чийто повод решихме да си направим празника тук. И приятно прикарахме. Времето е много хубаво и службата беше прекрасна. Казвам се Мариана Йорданова. Честит празник на всички вярващи, почитащи този храмов и чисто християнски празник. Водена съм единствено и само от вярата си към християнското служение и най-вече за благодарение, поклонение на нашия Спасител Исус Христос и всички негови последователи. Много ми е приятно. Първо, защото обичам така да посещавам православните места. И днес, защото е голям празник, а и сестра ми е Марушка, което е Марина. И в тая връзка и да не пропусна и неделната служба. Много приятно съчетах. Само да кажете как се казвате. Веска Василева. Благодаря. Аз съм Добринка Ковачи. Преди 2 години, отивайки към Русе да посрещнем дядо Наум като русински митрополит, минахме през Караварбовка, манастира Света Марина. Още тогава ме грабна природата и света, в който се намира манастира. В смисъл това, че е отдалечено от света, в едно много кътно място, сякаш приближено до Бога, до природата, до всичко, което досега не е отдалечало от Бога. Сега дойдох във връзка с празника. Това, което ме вдъхновява, е, че един от монасите в манастира, монах Вениамин, си е направил 2 скита, може би около на 500-600 метра високо в планината, използвайки естествената природа. С нощи отидахме и решихме там да нощуваме с хората, които ме придружаваха. Наистина, че трябваше да спа буквално под открито небе. Но пък това особено ме вдъхнови и особено почувствах благодата на нашия Спасител, на Майката Божия и най-вече на Света Марина, която бди над този манастир. От няколко години в манастирчето се осъществява трескави ремонтни дейности, подобряване на базата. Църквата е в много добър вид, стенописите са прекрасни. Вътре също по много интересен начин е направено и аязмото. Привлича манастирчето с кокетните градинки, с цветята, с добре устроените сгради и така, любезно отношение от страна на стопаните.